Здравейте и от мен, скъпи съграждани! Радвам се за прекрасната инициатива и за поредната среща на всички момчилградчани. Съжалявам, че аз съм ангажиран и няма да мога да присъствам, но приветствам тази инициатива. Това е нещо чудесно, което е свързано с най-прекрасното кътче в Родопите, нашия момчилград. Най-хубавите ми детски години, най-хубавите ми юношески години, всичко е свързано с момчилград. Първите любовни трепети, първите срещи в градската градина, първата целувка, група Петлите, откъдето тръгна моята музикална кариера, река Светлийка и къпането и хубавата риба там, първата цигара. Всичко това е свързано с моя прекрасен момчилград. И много се радвам за тази инициатива, още веднъж повтарям. И желая едно весело изкарване, а както се пее в една наша песен: всяка нощ съня ми ще идваш, мой град, момчилград. Весело изкарване от мен още веднъж.